Здравей и добре дошъл в подкаст Изгубени съкровища с мен Иво. А сега, нека легендата започне. В днешния епизод за скрити богатства и вълнуващи приключения няма да те връщам назад в миналото и да разказвам за легенди. Вместо това ще се потопим в една модерна история. Чувал ли си някога за съкровището на Форест Фен, скрито от самия него през 2010 година? Кой е бил Форест Фен и за какво му е трябвало изобщо да крие съкровище? Сега ще ти разкажа. Той е бил пилот във военно-въздушните сили на Съединените американски щати, достигнал чин майор и награден с сребърна звезда. По време на пилотската си кариера участва в над 300 мисии във Виетнамската война в периода 1955 до 1975 година. След пенсионирането си от военно-въздушните сили, той започва да се занимава с търговия на изкуство, като е продавал разнообразие от индиански артефакти, картини, бронзови скулптури и друго изкуство, включително фалшиви копия на произведения на Модилиани, Моне, Дега и други художници. Този господин е толкова успешен, че годишно е правил оборот от около 6 милиона долара. Идеята да скрие съкровище и да организира така наречения Treasure Hunt идва през 1988 година, когато Фен бива диагностициран с рак на бъбреците. Предполагам, че е искал да остане в историята с някое интересно дело. По-късно той пише своите мемуари "Тръпката на преследването" или както е на английски "The Thrill of the Chase", което е колекция от разкази за живота му. В тях описва съндък с съкровища, който според него съдържа самородно злато, редки монети, бижута и скъпоценни камъни. Съндъкът бил скрит в скалистите планини някъде на север от Санта Фе. Фен казва, че историите в книгата включват намеци за местоположението на съндъка и че стихотворението, намерено в глава "Злато и още", съдържа 9 улики, които биха отвели търсещия до съндъка. И така, приключението започва. Книгата и историята на Фен предизвикват масово търсене на съкровища в скалистите планини на Ню Мексико, Колорадо, Уайоминг и Монтана. Стойността на съндъка се оценява на 2 милиона долара в зависимост от оценката на предметите. В съндъка били поставени златни монети и парчета злато, някои с големината на кокошие яйце. Освен това в ковчежето имало и рубини, изумруди, сапфири и диаманти. Ето и подробно описание на съкровищницата. Съндъкът има бронзова конструкция с дървена подплата и заключваща се предна закопчалка. Според Фен той тежи около 10 кг, а размерите му са 250 на 250 на 130 мм. Съндъкът включва сцени и релефи с рицари, които се катерят по стените с стълби, а девици отгоре хвърлят цветя върху тях. Този стил на работа изглежда е препратка към поемата "Le Roman de la Rose" за преследване на любовта и постоянното преследване на желанието. Основният фокус на тези декорации и релефи включва замъкът на любовта с девици на върха на стените в горните части на сцената, докато рицарите си бият отдолу и се опитват да изкачат стените на замъка по стълби от долната част на сцената. С две думи, човека се е постарал доста до най-малкия детайл в създаването на своето приключение за хората. Нека все пак ви цитираме стихотворението, чрез което хората търсят това съкровище. То звучи така: "И отидох самотен, смел взел съкровищата си, там където мога да скрия тайната си и богатствата стари и нови. Започни, където топли води се спират, и давай надолу в каньона. Недалеч, но твърде далеч за ходене. Опитай под дома на Браун, защото там няма място за мекушавите. Краят винаги наближава. Няма гребла за твоята лодка, само тежки товари и високи вълни. Ако си бил мъдър и си намерил огъня, бързо погледни надолу, за да спреш търсенето. Но поспри задъхан и наблюдавай с възхищение. Просто вземи съндъка и тръгни си с мир. А защо е трябвало аз да отида и да оставя това, за да го търсят всички?
Вече знам отговорите. Направил го уморен, сега съм слаб. Така че чуйте ме и слушайте внимателно. Мъките ви ще си заслужават студа. Ако сте смели и отидете в гората, давам ви правото над това злато. Според мен, цялата тази идея наистина е страхотна. Чак на мен ми се прииска да излезна и да тръгна да търся нещо такова. Както се досещаш, това е била и целта на Фен. Да накара хората да станат от диваните и да излезнат навън, да се превъплатят в златотърсачи. И какво се случва? Чудо! Той успява. Над 350 хиляди души се включват в издирването. Фен получава стотици писма, но той твърди, че никой не се е доближавал на повече от 60 метра от мястото на ковчежето. Представете си, цели общности от ентусиасти се обединявали сили в опитите си да открият съкровището. Търсенето на съкровище само по себе си е фантазия. Сякаш си представяме, че отново сме на 6 години. Това казва Дал Найцъл от Вашингтон, който е семейен приятел на Фен и има сайт с насоки за издирване на съкровището. За нещастие, при следването има и няколко трагични случая, в които хора губят живота си по време на търсенето, въпреки указанията на Фен, че съндъкът е заровен на достъпно и безопасно място. Щом един 80 годишен старец може да стигне до локацията и да зарови тежък съндък, значи всеки друг също би успял. Той дори е направил 2 курса до локацията, за да скрие съкровището. Първият път е отишъл само за да скрие съндъка, понеже е бил доста тежък, все пак е 80 годишен старец. Вторият път с една турбичка е пренесъл скъпоценностите, които е поставил вътре в съндъка. Сега, за тези от вас, които са се нахъсали да започнат търсенето, ще ви разочаровам, понеже на 6 юни 2020 година Фем публикува в блога си за търсенето на съкровището Thrill of the Chase, че то е намерено. Ето и какво пише той. Беше под балдахин от звезди, сред буйната гориста растителност на скалистите планини и не беше мръднало от мястото, където го скрих преди повече от 10 години. Не познавам човека, който го е намерил, но стихотворението в моята книга го доведе до точното място. Поздравявам хилядите хора, които участваха в търсенето и се надявам, че ще продължат да бъдат привлечени от обещанието за други открития. Така че търсенето приключи. Очаквайте повече информация и снимки в следващите дни. След кратко време Фен потвърждава истинността на новината в медиите, като човекът, който е открил скрития съндък, му изпраща снимка. Самоличността на откривателя, снимката и местоположението на съкровището не биват разкрити, но в последствие откривателя е принуден да разкрие самоличността си. И това е студентът по медицина Джак Стюф от Мичиган, който намира съкровището в щата Лайоминг. Интересен факт е, че 2 малки предмета, посочени в рекламата преди находката, не присъстват в съндъка. Малка златна жаба на огърлица и пръстен с испански изумруд, намерен в Сан Лазаро. Когато Стюф уведомява Форест за липсващите предмети, Форест намира жабата в колекцията си и я представя на Стюф, обаче не успява да намери липсващия изумруден пръстен. За жалост, Фен почива на 7 септември 2020 година на 90 годишна възраст, а през декември 2022 година, след като съкровището беше намерено, търг на предмети от съндъка доведоха до продажби за 1,3 милиона долара. Надявам се историята да ти е харесала. Скритият подтекст в нея беше човек да стане от дивана и да изживее една тръпка на приключение. Ако и ти искаш да изживееш това, мога да ти препоръчам да посетиш вебсайта Geocaching. Това е платформа, в която хората поставят така наречените кешове на тайни локации и човек с помощта на мобилно приложение може да открие тези кешове и да се забавлява докато го прави. Аз лично съм ползвал това приложение и съм откривал няколко такива кешове, като те са на най-различни места, предимно са в по-големите градове, но съм откривал и на исторически паметници, като например на връх Шипка и в град Шипка подножието до църквата. Ами това е за днес. Надявам се наистина да ти е харесало всичко и ще те очаквам в следващия епизод на Изгубени съкровища. Чао и до скоро!